От името на Фондация Жълто и Черно имам удоволствието да ви приветствам добре дошли на церемонията по откриване паметника на Динко Дерменджиев Чико. Динко Дерменджиев Чико е най-значимата личност, най-ярката фигура в историята на футболен клуб Ботев Пловдив. Динко Дерменджиев бе обичан в цяла България, в което и кътче на родината, на милата ни татковина да отидете. От нос Шабла до връх Връшка чука, от връх Вейката до тихия бял Дунав. Кажете ли името на Динко Дерменджиев, хората ще ви отговорят Ботев Пловдив. Инициатор за откриването на паметник на Динко Дерменджиев е Фондация Жълто и Черно. Този паметник вече се превръща в един символ за миналото и вдъхновение за настоящето, както за футбола, така и за спорта, така и за една безкористна обществена дейност, защото нашата фондация е създадена точно с такава цел. Благодарим на господин Сукарев. Сега ще помоля господин Сукарев, заедно с Димитър Дерменджиев и с капитанът на славното ни поколение, златното поколение от 80-те, Петър Зехтински, тържествено да открият паметника на Динко Дерменджиев. Ако си дал на гладния дори трошица хляб от своят хляб, ако си дал на скитника дори искрица огън от своят огън, ако си дал на милата от своето сърце, ако си дал на чуждите живот от себе си, ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Ако си дал, ако си дал, ако си дал от себе си, не си живял, не си живял напразно. Никой не може да ти отнеме обичта, обичта на хората.